И здравейте, пичове, аз съм Сплембе и добре дошли в новото ми видео. Новото ни видео и днес тук с мене Митко 404 Gaming и ще играем в Bomb Squad, както виждате. И нека да започваме. Тази игра е просто хвърляш бомби. Айде. Как беше? Не, виж. Я, какво правиш, бе? Ето. И почваме. Почваме ли? Почваме? Не знам, че снимаме. Сигурно, да. Ще се слушаме ли, че миналия път се провали? Да. Сигурно, не знам. Си му даваш реди. Айде, почваме. Добре. Трябва да ги убиваме другите. Той. Ето кой съм аз. Ти си мулет. Леко да не наскочиш. Не, тия трябва да ги биеме. Супер! Убияй! Ето. Добре. И всъщност доста добре работим като тим. Ще фърля една бомба. Всъщност е доста забавна. Пази с бомбата. И важна съм. TNT. Ще хвърля TNT. Ще припия пази се от бомбата. Чакай, не, умрях. Добре. Всичко зависи от мене. Да. Имаш ръкавици за бокс. Живот. Мисля, че е така тичаше. Като задържиш ръка. Да. Айде, добре. Не, те ми бомби, Не, какво става? Направи нещо, аз ще хвърля бомба! Не! Убиха! Имам ръкавици за бокс. Бау! Глеса. Не ме ударя, бе! Ще прибия. Най-забавната игра е тази. Да, ще пребия. Бомби! За живот! Тая бомба, пази се да не те залепне. Какво става? Не! Какво става? Не! Пази се. Не. Памет на Sublime VG. Не. Умирам. Жив съм, бе! Не! Защо? Какво става? Камикадзе! Умаре. Жив съм, бе! Аз не съм жив. Жив съм, бе. Отивам за ръкавиците. Ще ги взема. Ще прибия тази жена. Аз ще ги прибия на тези. Ще дигна една жена. Ще ga дигна. И ще я направиш аркел. Паднах. Това до Митко ще е 404 гейминг. Убига, бе. Най-сетно. Господ боксъм. Бомбич! Не. Да. Аз съвървих кой съм. Ще дигна един. Айде, хвърли бомба. Виктори. Ей! Сам съм тук. Спечелихме. Искаш един срещу друг? Всъщност колко време? Искаш ли един срещу друг? Добре. Айде. Да, е така. Сега трябва да вземем флаго и да го откараме. Там. Добре. Ще го взема. Ти ме пази. Не! Чакай да го взема. Не! Ида то! Не! Как се бягаше? Като задържиш умрук. Чакай сега да взема флаго. Айде! Не мога да тичам докато съм с флаго. Пази ме! Yes! Гол за нас! Фенове на нашите фенове ни обичат! Не, бе, аз тепките дигна, Не! Флага е мой! Не! Флага е мой! Не! Знам как трябва да се вземе май. Знаеш го, май ти трябва да го хванеш. Ще го взема. Взех го! Ето мене. Добре. Едно да не съм купил нещо. Фейл. Отново. Това път ще победим.
Отивам за флага. Ти ме пази. Ти ме пази. Добре, пази ме! Ще ги налагам, спокойно! Виж ме. Тън, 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 тън. Плата. Добре. Вече извинете, някой влезе за малко. Ай, стигаме, но... Не. Вземи флага, бе! Айде, те сега да не викаме. Да ви се. Вземи флага. Не. Налагай го. Да пусна флага. Взе го, бързо, аз ще те защитавам. Отивай. Много ме защитаваш направо. Yes! Добре. Още един път. Моля те да не викаме. Добре. Става ли? Взе го. Да не пазя. Много добро пазене направо. Направо ме. Сега всичко зависи от теб. Бързо. Не трябва да откарам. Ето ме. Вземи го! Не, тен. Аз теб те дигнах. Ай пак. Ай пак. Ние сме по-дътън. Прежи. Защо ме? Ще ти направи невярка, йо. Схващаш ли? Айде, ще те пася. Ще ги бутам, не. Добре. What the fuck? Какво стана? Спокойно, аз ще ни те хвана. Ела бе, момче. Стига, ето само фърля бомби. Пазете се. Това е много трудно. Повече трудно е на телефона. Аз на PlayStation ги разбивам. И няма очи там. Ти да мълчиш. Фейл. Отдава. Аз съм админ и казвам отново. Защо тъпто дигна? Биго е. Ай, Просто виж кое на... Просто натисни синьото, за да му го вземеш. Знам. Към другата страна, бе. Айде. Тук гидва. Не хилче ми тя вода. Ще го взема. Взе го. Не съм го взел. Какво става? Взе го. Не, то го дигнах. Какво става? Би го. Взе го. Дайде. Не, той има бомба. Не. Вземи го. Айде, ти го вземи, точно до тебе. Аз му викам на той да го вземе. Ей. Още един път трябва само. Yes. Добре. Пази ме. Трябва да го откарам. Това ще е да се да. Давай. Yes. Дайте дигна. Добре. Сега го следващата тига. Тук сега трябва да фърляме бомби на тия. Сенсей. Не, сега трябва да фърляме бомби на тия да не може да минат. Така. Бум. Ко правиш, бе? Казах ти бомби да фърлиш. Ама това са бомбички. Добре. Ти минат. Нема. Фърлим бомби. Знаеш как се... ти си взел тия лепковите. На главата ми има. Не. Ще се провалим тук 100%. Не трябват леповите бомби изобщо. Чакай, имам мини. Лепкови бомби. Хайде. What? Умрех. Гоше бързо. Един имам при теб. Чакай, имам идея. Умряхме вече. Няма шо. Ще се проверим. Няма да се похвърлим с моята ектоплазма. Гоше, имам идея. Ела. Имам идея. Ела, бе. Ела при мене. Имам идея, бе. Имам идея. Ела.
Трябва да те взема и да те фърна. Да се качиш. Айде, хубаво, Не, гледай. бе, не. Чакай. Уау. Yes. Ето, гледайте как Плото хвърля бомби. В 2017 Плото хвърля бомби. Ето ще стъпне на едната. Айде, гръмни го! Не. Гоши, чакай, ела бързо. Ела, сопри да се движиш. Не ми паяки, моля. Ай, качи се! Не, Пусти ме! бързо! Не можеш да се качиш горе. Не може да читнем играта. Fuck you, bitch. Двойни бомби. Уау! Не, ако влезне, губим. Не. Какво си ти, бе? Какво е тук? Още малко. Бой. Спокойно, имам идея. На, потина ви ще са били готови с уненени готови сини. Вени. Не! Едната подскача в играта. Той не се закача. Защото е... Ай си путим, бе. Ай си путим. Теле? Плати. Но ново. Искаш ли тази си да е последната? Добре. Не. А що ми минам, ще е последна. Чу? Добре. Не искам слайм бомби. Въпреки, че съм слайм беги на Ама слайм бомбите са много хубави. Те залепват. А така, фризни ги. Фри спел. Уп. А така. Бом. А така. Всичко върви много добре. Само не трябва да ги пускаме да влезнат. Не. Добре. Това не е това последно. Ай, стига. Свали. Добре, имам слайм бомби. Те са много добри. Дай сега. Залепнай за един. Залепна ми за главата. О, не, влезнах. Оби го. Аз трябва да убия тия. Айде, аз ще се хилям през този момент и ще им направя Джон Сина. И ще звучат като Арнолд Шварценегер. Тя звучат шани дреме на нас. Yes! Умирай! Yes! Perfect wave. И сега хвърля ми. Жени ма. Така да замръзнат. Да им студен. Да е студен. Double kill. Чакай, трябва да фърля още една студена бомба. Давай. Дръжте студеното. И аз се замързих. Убий ги. Yes. Само то трябва да умре. Така. Добре. Double kill, motherfucker. Слайм бомби. Със събляем беги тука. Фън. Fuck. Fuck бомби. Fuck the bombs. Fuck the бомби. Yes. Умри. Хайде, бе. Нямам повече. Yes. Още са живи. Едната е още жива. Не влизай. Помпата ти не вали. В 5 сме. Супер е. От 6. Добре. Ки сложи едно за нинджата. Он е тук е. Чакай. Да му сложи. Не, внимавай. Ти пази се от тя. Не, то влезна нинджата. Сал. Последно. Спокойно, имаме 3 живота и сега трябва да ми чупиме тези. Ще ти бъде. Не, защо го залепна? Сега ще умра. Заради тебе. Ние сме много тъпи. Тук има. Гоше, пази се. Бързо. Трябва да не влизат 3. Иначе ще умреме. Не, умирайте. Умреме. Давай. Това не е възможно. Добре. Умрехме. Добре. Сега наверно последна.
Защо приключваме вече? Хайде, добре, само аз и да свърши и свършваме. Защо го служи това? Това е TNT. Видя ли, ще опитват TNT? Не. От аз го гръмнах. Не стига. Умрях. Не си умря. Ти ли си? Жив си, бе. Жив съм. О! 1, 2, 3, 4. Трябва да ти да умрат. Yes. Не, само един влезна. Добре, сега ти трябва да не влизат малко. Добре. Я! Това веднъж съберем винаги. А ти защо си мулет? Ти си мулет? Аз съм събраем беги мулета. Те е готово. Ти си самолет. Стопис. Имаме 7 живота. А така? Yes! Плота. Ама от имен би. Добре. Сега в играта върви добре. Сега трябва да издържим без някакви печки. Гол! Добре. Не трябва да влизат 6. Ето го уби. Трябва да се уби то. Yes. О! Сега трябва да го убиме така. Ало, трябваше ми на мен хил. Те са добри. Тя веднага експлодират. Не. Другите взех. От пегата. О! Перфектен хедшот, motherfucker. Yes. Никой не влезе. Добре, Това беше експлозия, бе. О, не! Нинджата! Тя да спи! Нинджата! Е, тук е. Тя ти мина от тук. Ти ги сопри другите, аз ги сопра нинджата. Добре. Не можах да сопра нинджата. Айде, помагай! Помагам. Аз съм тук. Ай, повечето излетеха. Yes. Не! Ще ме убие то. Добре, сега не трябва да влиза има. Хвърляме само по бомби. Хвърляй. На един няма. Приятно лъжичка. Да. Тя кога ки умрат? Ще умрят, ти казвам. Няма как, ще умрат. Добре. Само 2. Не спами бомби. Yes! Спечелихме ли? Да. Ууу! Йей! Чакай да те дигна. Йей! Йей! Ей! И да, пичове, надявам се клипа да ви харесал, като може да го харесате, да се абонирате, да коментирате и ще се видим в следващото видео. И бъдете здрави!